Дайте палец нагоре на това видео, ако обичате да се къпете всяка седмица. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Бо, Just Bo, и днес съм тук с... Мъци, а вие не сте. Днес ще реагираме на двама, които в канала на Мъци биха се наричали LazarBG, но тук се казват Принцес Мими. Много ми е интересно кой от двете е Принцес Мими. Здравейте, приятели! Здравей, приятелко! Но здравей! Ще направим видовете майки. Вече видяхте видовете траксиметрови шофьори. Време е за майките. Видяхте и видовете пътници. Да. Всъщност, не идват ли видовете таксиметрови шофьори и видовете пътници? Just Have Fun направиха тия видеа преди 2 години, а съм сигурен, че вие двамата не снимате от 2 години. Много приличат на Just Have Fun тези двамата. Искам също да поясня, че те наистина са брат и сестра, не са нещо друго, ако си мислите. Това са брат и сестра. Въпреки, че момчето видимо сваля сестра си. Поглед. Не я сваля, гледа я с любов, понеже това е сестра му и той обича сестра си. И също така искаме да кажем, че ние сме измислили 10 майки, 5 на мен. Тя е измислила 10 майки, 5 за мен и 5 за теб. Едно Ферари, Стоян Червен. Едно за теб, едно за мен. Така, първият вид майки са строгите. Искаме, преди това само, искаме да кажем, че това видео е... Колко пъти ще се почеша носа? Ма тя не само си чеше носа, тя някакви други неща прави, се едно превежда за глухите. Това е така. Искам да ви покажа, че днес ще видовете майки. Това видео е с цел забавление, не с цел подиграване. Искам и аз това да кажа, ние не се подиграваме, ние тези двамата ги обичаме, ето е принцес Мими и нейния брат. Не мога да кажа точно, че ги обичаме, защото не ги познаваме, но наистина нямаме лоши чувства към тези брат и сестра. Не ги хейтете, защото те са сводурчета. Ма защо да ги хейтат? Те не правят нищо лошо, не са като Лазунчо. Знаете някои от майките в тези 10, може да ни пишете отдолу. Ако си познаете някои от майките в тези 10, може да ни пишете отдолу. Те са събрали тук 10 случайни майки и ги излагат. Някой може ли да се познае своята? Вие, ако познаете своята майка в това видео, моля свържете се с принцес Мими, защо... Да бе, да. Ама той ми мяза на маймуна, бе, брат. Мими ли? Не знам коя от двете Мими. Мими или Броклет? Ако изобщо не я намерите, просто лайкнете. Ако изобщо не я намерите. Или ни кажете каква е вашата майка. Да, за да могат те да я намерят, отвлекат и в следващото видео да ви я покажат там. И аз искам да кажа нещо. И разгеле! Аплодисменти! От известно време се опитвам да пусна брада, така че ето, да, вижте какво е резултат. Ими много е хубав, какво? Малко веждите са му такива големи, ама браво, хубаво, че си пуснал брада. Сега остава и Мими да пусне. Аз все още не знам дали той не е Мими. Бе, харесвате ли му брадата и колко искате? Харесвате ли му брадата? Аз много му харесвам брадата на момчето. Гласувайте за брадата на Мими и принцес. Ето, тя е принцес, а той е Мими. Затова са принцес Мими. Милен. Да. Милене. Да, тя е принцес. Това е ясно, тя е малка принцеса. Харесвате ли му брадата? Или просто искате да е без брада. Ти кажа Мими или принцес, не знам. Въобще не ви вълнува дали ще е с брада или без. А, не бе, по-добре с брада. И това го има, да. Да. Защото ще правим видовете бащи. Явно, че нямаше да докажем толкова мумно нещо. Толкова какво? Мумно нещо, така. Искам от сега да лайкнете този клип, ако не сте намерили баща си. Най-вероятно принцес Мими ще се го откраднали. За следващото видео, което ще е видове бащи. Кой баща те направи? Така, първият вид е строгата, която ще е Съни. Съни? Верно. Сериозно ли този момък се казва Съни? Този момък и тази мума. Мими и Съни. Добре, от какво може да е съкратено Съни? Станимир. Станимир? Да, една приятелка. Самуил. Една приятелка се казва Станимира и казваме Съни. Ама той е мъж. Защо не Стани? Това, този стоп кадър мисля, че друго ти показва. Да. Да продължим. Здравей, дъщете. Какво правиш? А защо като поздравява дъщеря си гледа в другата посла? Здравей, дъще! Какво правиш? Искам да ти кажа един сериозен въпрос.
Искам да ти кажа един много сериозен въпрос. И да ти кажа, добре, и защо гледа в камерата, човек? Защо гледаш камерата? Майка ти не е в камерата, майка ти е... Знаеш, той гледа там, тя гледа напред. Ами няма на къде да гледа, защото той не гледа в нея. Тоест тя майката съответно не гледа в нея и тя да е нормално. Ти си? Чешеш космите? Си чешеш космите? То в космите няма нервни окончания. Ама той няма косми по ръцете! Ти имаш повече косми по ръцете от него. Чеши космите по ръцете. Какво да ще? Ето, така се отговаря на въпроса, защо си чешиш космите по ръцете. Чеша си космите по ръцете. Какво? Имаш двойка? По какво? По биология. По биология? Любимият ти предмет. Със сигурност биологията ти е била любимия предмет, Сади. Но не и на дъщеря ти, госпожо. Какъв срам! Какво нещо! Яла те тук! Дъще! Сашо... Яла те тук! Сашо я бие! Ма той я почина. Бой! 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 Млъквай! 15 къмшика по демерия ти гъс! Е хубава работа, младеж! Тоест, госпожо! Може ли така да правите с детето си то пред камера? Първи говори на вие, я елате тук! После 15 къмшика по дебелия ти! Ама гъс! Няма косми по ръцете, само в подмишницата има. Ние на насилието над малки деца. Да. Къде си ми изкарал скъпо на двойка? Къде си ми изкарал скъпо? Ма то момиченцето се хили през това време. Не се хили, плаче. Това плаче ли е? Да. Много убедително просто и затова не се знае какво точно. Ами чакай! Само да си посмява, ети в глава! А така, така по главата. Сега по-шлепите и по-циквата ре, чутури. Чутури. Да, ти казваш нещо. Значи, седява и надолу, гледа на момента така, надига се и казва, чакай, трябва да ти кажа нещо. Мъци, мъци, трябва да ти кажа нещо. Кажи. Обаче може да се допижа. Обаче може да ми се допиша. Доблизи се. Доблизи се. Та е сгребена ли? Преподавателка беше твоята стара приятелка Гичка. О, не! Гичка. Това наистина разби съзнанието ми. Не, Гичка, не! Аз не знам как не попадна кръв в кадъра. Като все още има по-бърз. Не! Чакай. Не, Гичито, не! Така хора, това видео е 17 минути. За сега сме изгледали само 3 от тях. Не мисля, че е, че ако ще гледаме целият клип, ще трябва да направим 50 минутна реакция. За жалост, да. Така че, напишете ми долу коментарите, дали искате да има продължение на Принцес с Мими и Съни. Мими е малкото момиченце, а Съни е голямото момченце с червеното. нищо против Съни, смисъл. И аз ако сложа червило и пусна брада, ще изглеждам по този начин. Е, са, има червило по устните си и малко дебели вежди. А е мъж, би го бодна. Надявам се това видео да ви е харесало, ако това е така, дайте му палец нагоре, не хейтете Принцес Мими и Съни, дайте им любов, обичайте се и вие, и както казах, напишете ми долу в коментарите дали искате да направя още реакции на тяхното видео, защото мисля, че това ще е достатъчен материал за доста напред. Абонирайте се за Мъци, абонирайте се за мен, натиснете ни към банките и очаквайте нови видеа от нас, по-отделно и заедно. Да, чао!